Защо да ядем черен пипер всеки ден? Яденето на черен пипер всеки ден, в умерени количества, също има своите ползи. Макар и да не е супер храна като чесъна, той действа като мощен помощник за организма. Подобрява усвояването на хранителни вещества. Черният пипер съдържа активното вещество пиперин, което увеличава усвояването на витамини, особено витамин В и бета-каротин. Значително усилва ефекта на други полезни вещества, например куркумин от куркума. Подпомага мозъчната функция, ако има такава. Пиперинът може да има лек стимулиращ ефект върху мозъка и да подпомага паметта и концентрацията. Подобрява храносмилането. Черният пипер стимулира отделянето на стомашни сокове, намалява подуването, помага за по-добро разграждане на храната. Леко ускорява метаболизма. Може да подпомогне изгарянето на калории и да има малък ефект върху контрола на теглото. Антиоксидантни и противовъзпалителни свойства. Помага в борбата със свободните радикали и възпаленията в организма. Прекаляването може да раздразни стомаха. Не е подходящ при гастрит или язва. Може да предизвика парене, ако се консумира в големи количества. Колко е добре? Обикновено щипка, половин чайна лъжичка на ден е напълно достатъчна.